Здравейте, благодаря, че отразявате последните седмици от подготовката на нашия фестивал. Да, 10-то издание, както си му отива празнично, ще бъде най-пъстрото, което някога се е случвало. Вие знаете, че ние имахме една година най-големият брой състави, които са събирали при нас, са били 23 състава 2017 година. Сега, до този момент, казвам до този момент, защото още два дни изчаквам колеги, 54 хорови състава ще бъдат на сцената на фестивала. Разбира се, голяма част от тях ще се представят с записи, една част от тях ще дойдат тук в Балчик. Ще имаме и два концерта, които са свързани с нашия фестивал. Единият ще бъде още на откриването. Ще направим нещо като телемост Балчик-София, а следващият ще бъде в Пловдив. Така че това е нещото, което ще се случва тук в Балчик. Много хорови състави, много държави, даже не съм ги запомнила още, но примерно за първи път имаме от Испания, от Съединените американски щати. По отношение на картата на България почти цялостно обхващаме всички области. Много български хорове, много различни състави. Детски, смесени, дамски формации. И така, мисля, че ще бъде много интересно. Казахте, че една част от съставите ще се явят присъствено. Колко? Седем състава са тези, които ще бъдат на сцената в град Балчик, но когато представяме фестивалната програма, ние ще комбинираме изпълнения на живо в реално време и такива, които са с записи, за да не скучая аудиторията и едновременно с това да провокираме много голяма гледаемост. Журито, което ще оценява изпълненията? Ами, няма да има жури, няма да има конкурсна програма, но ние все още не сме се отказали от това да излучим победител на 10-то издание. Как точно ще се случи? Дайте ми още малко десетина дни да сме готови с решението и ще ви съобщя. Но няма да има конкурсна програма и няма да има ателиета. А конкурсна програма, защото хоровете не са равнопоставени. Част от тях са се подготвяли буквално последния месец, за да дойдат в Балчик. Друга част са изпратили записи, които са от 2019 година, преди да се случи ситуацията. И просто не е равностойно, не е колегиално да има конкурс с жури. А хорови ателиета няма да има, защото нашите работилници събират над 300 човека и излизаме извън ограниченията, поставени в държавата като ситуация. Какво очаквате от тук нататък? Пандемията ще промени ли по някакъв начин формата на фестивала в бъдеще? Много се надявам да не се случи така. Аз искам да използваме това в наш плюс. Ограниченията, които ни се поставят, да направим така, че да намерим по-голяма аудитория. Защото иначе, колкото и да излъчваме всяка година концертите, ние не сме достигали много-много мащабно. А пък така, като имаме хорове, които участват с записи тази година, ние ще достигнем до места, до които преди не са знаели, че съществува фестивала. Да, много ми се иска по отношение на публиката пандемията да ни даде повече пространство, но по отношение на това да се събираме, да творим и да си пеем, да свърши, надявам се, за мен най-късно септември. А по какъв начин любителите на хоровото изкуство ще имат възможност да проследят изпълненията на вашите гости? Ние ще обявим програмата и в сайта на фестивала, и в Facebook страницата, където ще излъчваме всички концерти, като дори ще изпишем и поредността на съставите. Все пак от 54 състава, ако искате да слушате, примерно, съставите от Добрич, не е необходимо да се ровите из целия лист. Т.е. ще могат да бъдат гледани концертите във Facebook страницата на фестивала, ще се кооперираме с някои страници, които също да излъчват, на Община Балчик, на Културен център Двореца, на партньорски организации, които са Български хоров съюз, Съюз на музикалните и танцови дейци, Съюз на българските композитори.
И така се надяваме всички хора да разберат, че от 2 до 6 юни в Балчик, както обикновено се случва, нещо красиво. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.